Здравейте, хора! Извинете, не исках да ви изплаша. Тогава защо излезе от храстите? Аз поех прекият път, защото гората е красива през нощта. Но никой от вас не може без гид, нали? Добре, всички, време да се прибирате в палатките. Окей, Глориоса, имаш ли екстра четка за зъби? Забравих моята. Разбира се, ще взема една за теб. Страх ме от тъмното. Имаш ли фенерче? Разбира се, ще се справя. Флутършай. Извинявай, Спайк. Предполагам, тази история ми повлия. Защо? Не може да е истина. Не знам. Гая ЕвърФрии може да си същество изгонено от Екуестрия озовало се в този свят. Така е станало с сирените. Звучи повече като нещо, което Димбър измисля, за да ни плаши. Поне се надявам така. Последното нещо, което искам е лагера да се съсипа от някое лудо, могъщо магическо създание. Чух. Трябваше да се справим с повече от нужната тези. На това форма, музикално шоу и игрите на... Казвам, знаете, всичко се прави, разбира се. Аз съм малко уморена. Ще се прибирам. Може да спестиш обяснението за това, което стана на игрите на приятелство, но мисля, че все още е доста чувствителна за това. Устните ни са залепени. Ето ме. Аз винаги съм тук. Не. Кой е там? Какво стана? Нищо. Извинявай, сънсет. Твайлайт, мисля, че нещо става. Стана ли време за събуждане вече? Твайлайт, наистина трябва да поговорим за това. Не трябва. Хей, знам, че не искаш, но наистина мисля, че трябва да разберем какво става с твоята магия. Ако може да се научи да контролираш, само това е. Никой няма да мога да я контролирам. Какво стана? Аз не исках. Не сме видели нищо, така че не знам какво се случи. Добре ли си? Да, беше много странно. Бяхме заседнали по средата на езерото, без вятър и след това изведнъж бам! Вятърът задуха и ни будна точно към дока. Не мислиш, че е дух, нали? Не, аз бях. Дух! Покажи се! Великата и могъща Трикси ти заповядва! Какво е това? О, човече, всичкото са на работа. Съсипана. Поне рибките са наистина добре. Нека извадим каквото остана от водата. Може да го поправим. Трябва да опитаме. Лагер ЕвърФрии се нуждае от подиум. Док, да, това имах предвид.